какво беше казал Жюл Верн, ще дойде време на науката, ще изпревари фантастиката. Нали, ако дойде ли това време? Трябва да гледаш не къде е шайбата, ами къде отива шайбата. В момента сме на такъв етап, че шайбата се телепортира. 2017-та за първ път имаше над 1 милион продажби на електромобили глобално. ChatGPT 1 милион потребители в рамките на дни. А една технология става могъща, когато я дадеш в ръцете на хората. В метавселената я наблюдавам, няма потребители. Докато изкуственият интелект мина 100 милиона. Една технология, като мине 100 милиона потребители, означава, че е нещо голямо. Механика, електричество, интернет, изкуствен интелект и може би някъде доста по-напред в бъдещето ще бъдат и космическите технологии. Но най-важното нещо, дали ще прогресира една технология или не, какво мислят хората? И за всяка технология, какво мислят хората и носи ли им стойност, са двете определящи неща. Ние в Европейския съюз затваряме всички въглешни централи. Нали, за атомната енергия все още не знам дали има някакво консолидирано решение. Супер! Откъде ще дойде този ток за всичките електромобили? Та, ако се задълбаваш ниво енергетика, енергийни пакети, всички говорят умни енергийни мрежи и безжичен пренос на електричество. И в средносрочен план изкуственият интелект ще бъде копилот на хората. Изкуственият интелект трудно ще ти помогне в живота, ако не си намерил страстта си, и обратното, трудно ще те измести, ако си намерил страстта си. Лесните пари са винаги на мода. Това е закон. Блокчейн и криптовалутите изобщо не са само бързите печалби. Идеята е прекрасна, реализацията е нещо тотално различно. Какво става, ако портфела на Сатоши се размърда в един момент? Отговор няма. Да. Много голяма ножица виждам между идеята на криптовалутите и това, което е в момента. Колко процента от моите хора между 18 и 30 гласуват? 15%. Колко процента от моите хора между 18 и 30, които не са много в България, не работят и не учат? 170 хиляди. Но между другото същата тенденция има и в Европа, една незаинтересованост. Тук по-конспиративните от зрителите ще кажат, ама нали тук именно ролята на TikTok, той те вкара в един дигитален свят и ти изпитваш незаинтересованост в нормалния свят. Аз не изпадам в крайности, но между другото има една частичка истина в това. Има, нали? Да, да, определено. Здравейте, аз съм Живко Кръстев, а вие сте в свободната зона на Limitless. Тук, където търсим отговори на важните въпроси отвъд ограниченията на съзнанието. Подкрепете развитието на канала, като натиснете бутона Абонирай се точно отдолу под заглавието. Така ще победите алгоритъма и ще получавате редовно нови епизоди. А в днешният епизод ми гостува човекът от бъдещето. Той е юрист, икономически анализатор, предприемач и заместник-председател на Асоциацията по роботика и автоматизация. Той е човек, който винаги говори с заразително вълнение за сферите на бизнеса, икономиката, предприемачеството, финансите и много се радвам, че днес ще имаме възможност да поговорим. Радвам се, че имам възможност да се познавам с човек като него. Човек от бъдещето, на гости ми е Йонко Чуклев. Здравей, добре дошъл. Здравей, Живко, много благодаря за поканата. Не само в лично качество, ми разбира се и като фен на канала и така бих казал един от сравнително първите абонати, първите 1000 може би. Знаех, че си от първите, между другото, но много се радвам, че имаме възможност с теб да поговорим на много различни теми, да погледнем света от гледна точка на технологиите, на това, което предстои. Време е да направим един поглед към бъдещето. Не случайно така те представих. Човекът от бъдещето. Как ще изглежда в твоите представи? Как изглежда човекът, който ще живее в 2050-та? Значи 2050-та е по-близичко, макар че, нали, аз винаги съм казал десетилетия напред мога да ти планират. Ти още по-напред. Да, да, да. Е, сега, ако трябва добре да е хептен футуристичен, аз винаги съм казал толкова напред мога да гледат само умове като Леонардо, като Стивън Хокинг, нали, може би като Илон Мъск, но не съм убеден като Жюл Верн. Сега, ако трябва да дам по-далечния поглед, да почнем от по-далече, не знам колко от слушателите, зрителите са гледали един филм Забранената планета. Той е по последната пиеса на Шекспир, Бурята. Аз за не съм го гледал. Сега, за какво става въпрос накратко там? За едни хора от бъдещето, които са хилядолетия пред нас и всичко могат да контролират само с ума си. Сега някой ще ме пита, а къде е връзката с настоящето? Сега, ако трябва да направя една препратка към настоящето и към 2050 година, не толкова към настоящето, да. Сега всички може би от слушателите са чули, че Microsoft купи дял в OpenAI. И вече, какво, всъщност, какво ми говореше на мен този ход?
Рано или късно изкуственият интелект ще почне да поема малки задачи, както примерно да резюмира всеки път, когато някой е споменал Живко в разговор в Teams, пък ти не си бил там, после ти дава едно резюме и ти подчертава в жълто Живко, тук те споменаха. Рано или късно идеята им е това нещо да поеме контрола върху целия Windows. Какво да си представят хората? Прибират се вкъщи и казват: дай ми последния епизод на Limitless, напиши мейл към доставчика, че ще му се забави доставката и ми изтегли филм, който става въпрос за пиесата на Шекспир, примерно, и компютър прави това нещо. Сега, това естествено не говоря за утре, не говоря и за до година. Говоря по-скоро с аспекта на 2050 година. Сега, има една тенденция, нали, една такава инстантна икономика, както искаш я наричай, да влиза все повече и повече. Нали? Знаеш, когато ние бяхме малки, примерно, харесваш си който и да е филм, ти още купуваш си билет за другата сряда, примерно. Нали? Сега всичко ти се доставя на момента. Искаш филм, получаваш го веднага. Искаш среща с мадама, слайпваш надясно или наляво, вече забрах на къде беше, получаваше. Всичко, нали, е веднага, да. Да, тая економика на, не знам как да наречен, на веднагата или прочие, нали, тя ще си продължи и има тенденция все повече неща получаваме веднага, нали, както в пандемията бяха доставките на храна, както сега е тая тиндеризация на човешките отношения, ако така мога да я кажа. Да, нали, знаем за приложението Tinder, в което просто свайпваш да, не и получаваш. Общо взето това е принцип, който повечето приложения, които аз гледам, особено и по-младите момчета и момичета от мен и те ползват, дали е Tinder, дали е Netflix, дали е там приложението за доставки на храна Хикс, винаги, нали, получаваш каквото искаш на момент. Да. Нали, това, което на английски се казва instant gratification или... Незабавно възнаграждение. Незабавно възнаграждение. Е, тази икономика ще продължи. До 2050-та вероятно сега, нали, те първа се завихря този спор, чий VR headset ще е по-добър, този на Oculus или този, който той по-ще представя 2024-та, нали? Още не съм и го дали, го тествам този на Apple, но считай, че това ще засили още повече тази тенденция и отделно изкуственият интелект, като тръгне да произвежда, в кавички казвам, все повече и повече съдържание, дали е анимирано съдържание, дали е такова, което е близко до реалния човек, значи забавленията и цялата е тази моментна икономика, така да я нарека на български, е, тя ще, според мен, ще доминира 2050. Знаеш ли какво се... Да, сещам се сега тук, че за успеха в един бизнес много често е необходимо търпение и това да получиш delayed gratification. О, определено. Тоест отложено възнаграждение. Да. Дори наскоро един твой колега журналист, като ме пита кое ще е най-важното умение в ерата на изкуствения интелект, и беше много изненадан аз какво му казах. Но първо, умението за фокус, и второ, търпението. Просто защото това, което всичко, което обясних, то е много валидно и за кариерата. И аз виждам момчета и момичета, между другото, които невъзможността просто да изчакат за резултата много им вреди. В ранни фази на кариерата говоря. Да. И според мен това ще бъде едно от определящите неща, както и между другото възможността да влезеш в дигитален детокс. Аз даже наскоро имах един такъв интересен пример. Момче, понеже си говорихме по-рано за 11-то класници, той е на 20 години, човека е открил страстта си, иска става диджей. И в един момент ми казва: Йонко, нищо не мога да измисля, просто никакви идеи не ми идват. Нали, какво ли не гледах, след което аз му казвам: добре де, сега, нали, като идеш на плажа, препоръчвам ти абсолютен дигитален детокс. Откъсваш се от всичките устройства, обичаш да чете биографии, момчето все още ги обича. Казвам: взимаш биографията на Чърчил, четеш я, и той като се върна след това и ми каза: ей, знаеш, че ми дойдоха много готини идеи, сега чудя се как да ги реализирам. Тогава му казах: е, тук можеш да вкараш изкуствения интелект. Ето тук можеш да вкараш новото приложение на Meta за миксиране на музика, това е компанията зад Facebook. И сега се получи нещо доста интересно и в баровете до Бургас. Ще бъде чест гост това лято. Къде ще виждаме по-често роботи в това бъдеще? Няма да е на улицата, в заводите ги виждам най-вече роботите. Сега, нали, тук знам, че някой ще каже: е, ма има един стосник стартъп, каза Starship Technologies, да, който тръгнаха да правят доставки по улиците и така нататък, но основното място на роботите е в заводите, особено тук говоря за наша част на Европа. Ако говорим за Япония, там вече разговорът е друг, нали, не знам дали са гледали хората, но имаше от японски домове за възрастни кадри, как те са ушили жилетчици на роботите и те там малко ги възприемат като нали, събеседник едва ли не. В нашата част на Европа особено не сме така. Робота не може да ни бъде събеседник.
И такива истории, като също наскоро, нали, много голяма популярност придоби онзи белгиец, който за нещастие се беше самоубил след разговор в кавички с чатбот. С чатбота, нали? Да. В момента, поне в нашата част на Европа, сме много далече от това, според мен. И моето усещане е, че пиар, така, възприятието на технологиите не е толкова либерално чак. Но пък виждаме, че хомолоидите се развиват mm-hmm. много бързо. Вече освен София имаме Амека, mm-hmm. имаме... Да, доста имахме. Сега там обаче проблема е, че в хуманоидите все още има сравнително малко бизнес. Даже още при пандемията фалира една от така големите компании за хуманоидни роботи, понеже, значи, да, готино е това да си го вземеш под найем, ти посреща гостите, готино е да го изкараш на сцената, обаче все още бизнеса в това нещо не е толкова сериозен, и тук отново говоря за нашата част на Европа. Хората, които следят SoftBank и знаят техните инвестиции в хуманоидни роботи, какво се случи, нали, не беше това, което се очакваше, именно защото все още тук си имаме страшно предпочитание, и тук говоря в нашата част на Европа, Америка плюс Югоизточна Азия, така основната част бих казал. Може би и Китай, въпреки че за там все още съм малко на кантар. Но има си го желанието за човешки контакти. Между другото, това им чуш след пандемията още повече се така. Добре, стана. Да. Защо тогава човек като mm-hmm. Илон Мъск се фокусира върху това? Той е Илон Мъск, си живее в бъдещето и в космоса и така нататък. А иначе той защо се фокусира? Като няма бизнес в това, да. защо го прави? Не, той при него е малко по-различно, защото, нали, като си говорихме за хуманоидите дори сега, нали, ти даде пример с София, това са роботи, които, нали, може да посрещат гости, могат да извършат такива занятия. Единствените две компании, които казват, ние ще направим робот, който може да строи, който може да работи в фабрика, нали, поне от големите, за които хората са чували, това са Boston Dynamics, която може би хората знаят, че и купи Hyundai, и Илон Мъск с новия Tesla бот, който казва, че може да работи в фабрика. Сега, това е малко по-различно от другото, защото докато един хуманоид класически, която и компания прави хуманоиди, ако ми каже, че прави хуманоид, аз знам, че той най-вероятно може да дойде тук и да ни бъде третия събеседник, нали, да отговаря на въпроси и така нататък. Ако питаш, може ли той да премести мебелировката е тук, отговора е не. Тук изключенията са Boston Dynamics и Tesla бота. Но аз, между другото, много бих се радвал да ги видя. Ние, между другото, дори от Асоциацията по роботика имаме контакт с Boston Dynamics. Те менторстваха един екип в нашия инкубатор, но все още в нашата част на Европа не е пристигнало от техните роботи. Искам да го видя това нещо с каква батерия е, понеже тия неща, дето ги дават във видеята, много ми е интересно колко зареждания, какво нещо стои за този робот, искам да го видя. Това е причината. И това, което те правят, според мен, е страшно сложна задача, понеже аз съм си говорил с специалисти по изкуствен интелект, те казват, всичко е супер лесно, данни имаш навсякъде. Mm-hmm. И тук аз бих искал да ги поправя с моя скромен опит, защото ти имаш данни да натренираш всякакви алгоритми, имаш данни да натренираш всякакви recommendation engine за Amazon и така нататък. Обаче, когато става въпрос за роботика, трябва данни за физическия свят. Робота, който ще дойде тук, трябва може да се ориентира в студиото, трябва да не се спъне в нещо, което е на пода, трябва да не се потроши, примерно, ако там има грес. И всички тия неща трябва да ги разпознава, трябва да има данни за околността, което бих казал, че в роботиката не е толкова лесен казус, колкото с повечето от тези решенията, които се работят в момента. Но постижимо ли е, възможно ли е това в бъдеще да бъде направено? Ами, постижимо е, но просто отново да кажа, когато на една маса сложиш от моята страна, ако е един програмист, който в момента се занимава, примерно, интегрира чат GPT, от твоята страна е роботаджия, който разбира от механика, от промишлен дизайн, от захранване и така нататък, тръгват да си говорят кое е възможно, кое не. Човек с изкуствен интелект казва, това е супер лесно, това е така, така, така. И роботаджият в следващия момент казва, ле-ле, това е просто страшно сложно, машина да може, примерно, да се завърта от този ъгъл, да може да има така наречения грипер или хващач, който работи еднакво добре и за тази чаша, и за грозде, което ще смачка веднага. Нали? И знаеш как завършва този разговор в реалността? Често програмиста казва, леле, роботиката е в правобитно общинния строй. Така че има го този дисбаланс. Нали? Сега аз лично чакам да видя какво ще изкарат Илон Мъск с Tesla Bot и Boston Dynamics. Може за напред да има така ускорено затваряне на ножицата между двете, но тая ножица все още има. И когато тръгват да говорят как роботите ще могат да правят всичко и роботите ще бъдат строители и така нататък, ето за тази ножица хората трябва да се замислят, защото в момента е доста широко разтворена. Друга перспектива. Метавселена. Аватари, двойници, Йонко Чуклев в дигиталното пространство и Йонко Чуклев в действителността. Докато ти спиш, някой друг с твоята самоличност работи в метавселената. Mm-hmm. Това как го виждаш?
Ох, ами предвид, че според мен една от най-лошите инвестиции 2022 беше метавселената на Фейсбук, която им затри страшно много пари. Втората най-лоша инвестиция беше една европейска институция, която организира парти в метавселената, посетено от колосалната бройка от 5 човека. Тук ще трябва да се върна към първи въпрос, защото Фейсбук си забрави коя му е силата. Силата му е, аз си отваряме тук Фейсбука, контраста между синьо и между червено ми хваща вниманието. Така, отварям червеното, гледам Живко Кръстев и ми е харесал снимката, получавам си допамина и след точно 60 секунди това се е получило, сложил съм си телефона обратно и е приключил. При метавселената къде има проблема? Значи, ти трябва за пълното изживяване, според мен, знам, че хората ще кажат, има метавселена, има и през телефона. Да, така е, но за пълното изживяване трябва VR headset. VR headset-а, който си го е настроивал от слушателите, който има от професионалните версии на Oculus, знае за какво става въпрос, само докато си го настроиш. Нали, айде, примерно, аз го настроям за 5 минути, не съм толкова опитен, хората може и за 1-2 да се справят, няма лошо. Така, след което, нали, нивото на събеседници, нали, всеки е във Фейсбук, в метавселената в момента са страшно ограничена бройка хора и според мен това нещо ще продължи да си бъде проблем. Поне близките години мисля, че няма да стане тая революция, за която той говореше. И тая, значи, аз пак казвам, най-големия коз за мен на Фейсбук е да ти дава моментно удоволствие, моментна доза допамин, независимо дали си в автобуса, дали си у вас, дали си на плажа. Метавселената е, няма тая възможност и заради това, според мен, малко се преекспонираха нейните възможности и перспективи. Къде тогава ще бъде революцията? О, революцията е в много други неща, нали? Какво беше казал Жюл Верн, ще дойде време, където на науката ще изпревари фантастиката. Mm-hmm. Нали, дойде ли това време? Ами, ако погледнем, нали, какво се случи миналата година, нали, предполагам, че част от хората са гледали филма Армагедон с Брус Уилис, където взривиха един астероид, който се запътил към Земята. Сега ние 2022 септември отклони един астероид, който така имаше спорна траектория. Mm-hmm. Отделно, нали, хората, които са гледали пък Iron Man, нали, знаят, че той в гърдите си имаше една технология за термоядрен синтез. Декември 2022, при един експеримент в лаборатория в Калифорния, хората успяха да получат повече енергия от такъв експеримент за термоядрен синтез, отколкото да го произведат този експеримент, т.е. източник на възобновяема енергия. И айде пак към Iron Man да направя референция. Изкуственият интелект, който го съветва Джарвис, знае, декември се появи и той, така че под формата на чат GPT. Така че, нали, ако трябва да направя едно по-голямо историческо експозе, как се случи нещата в света на технологиите, според мен, нали, моята перспектива. Първата голяма революция... То е футуристично, не толкова... Или от гледна точка на историята... Да, ако започнем към историята и минем към бъдещето, понеже аз, нали, в моето съзнание често така правя, значи, първата голяма технологична революция, тя идва по край законите на механиката и работата на Исак Нютон. Да. Първите манифактури, първите по-напредничеви производствени методи. След което идва електричеството, електромагнетизма. Тук идва работата на Едисон, на Тесла, да, на Фарадей, нали, да не изброявам повече. След което идва интернет. И вече тук бащите на интернета са много, нали, разбира се, и ние българите си имаме принос с Джон Атанасов. И сега следващото нещо след интернет, което го виждам наистина на този етап, е изкуственият интелект. Защо го казвам? Нали, всяко нещо, което набира 1 милион абонати, всяка технология, която набира 1 милион ползватели, почна да наблюдавам по-детайлно. И така, между другото, и 2017... В рамките на няколко дни. Да. Ще те прекъсвам, да, в период, да, много кратък. Да. Между другото, ако трябва да си направим паралел, няма забравя, 2017 за пръв път имаше над 1 милион продажби на електромобили глобално. Чат GPT 1 милион потребители в рамките на дни. Нали? И между другото, ето, затова ти казах за метавселената. Метавселената я наблюдавам, няма потребители. Докато изкуственият интелект мина 100 милиона. Една технология, като мине 100 милиона потребители, означава, че е нещо голямо. Същото, между другото, същата аналогия може да направим и за интернет. Сега, нали, изкуственият интелект има страшно много посоки на действие, обаче, ако трябва пак да минем много напред в бъдещето, точно така ги виждам. Механика, електричество, интернет, изкуствен интелект и може би някъде доста по-напред в бъдещето ще бъдат и космическите технологии, но да. Сега връщам те малко, като хващам се тук първо за електричеството и за тази идея, която има от Тесла, всъщност да направи... Безжично да го Безжично, да. Безжично, да, всъщност да се снабдяваме с електричество. Да, абсолютно. Какво мислиш за това? Дори между другото хората може би не знаят, но има една българска фирма International Power Supply, без да им правя реклама, но те работят в тази сфера на безжичен пренос на електричество и там, където има най-много потенциал. А не много потенциал им, където нямаш изградена инфраструктура, далекопроводи, електропроводи. Това е арабския свят и доста работят в Саудитска Арабия, примерно. А тя съществува ли тази технология? Тя съществува, но не е това, което се пресъздава по филмите и
книгите на Жюл Верн. Да, защото там звучи наистина. Да, да. Така. Все още не е това, което трябва да бъде, както и между другото технологиите за съхранение на електричество. Дори тези батерии за съхранение на електричество, които се правят, между другото имаме, айде пък на друга българска компания да направи реклама, Елхим Искра, те правят големи батерии, тия старите оловно-цинковите, да, които съхраняват електричество, по-тежичките, нали, не тези литиево-ионните, които са в електромобилите. Така че съществува тази технология и най-вероятно в бъдещето, нали, не случайно в Европейския съюз, в момента, ако се задълбаваш ниво енергетика, енергийни пакети, всички говорят умни енергийни мрежи и безжичен пренос на електричество, който обаче все още не е направил този революционен скок, който му трябва, за да дава тази добавена стойност. Да. Лития ли ще бъде новото злато? Ами, малко зависи, защото аз това, което виждам, е, че страшно много експерименти имаше, примерно, с натриево-ионни батерии. Сега, минусът там е, че те корозират по-бързо, нямат тоя пробег. Между другото, Илон Мъск много експериментира в Тесла с манган. Mm-hmm. Има доста метали, с които се експериментират и между другото нямат лоши резултати. За момента наистина литиево-ионните са може би стандарта, който е в индустрията и не само при Тесла, може би и при Hyundai, при Volkswagen, при Daimler и така нататък и така нататък. Обаче не съм 100% сигурен дали ще остане и така за напред, защото просто експериментите с другите метали все още не са вкарани толкова пари в тях. И не сме им изучили напълно възможностите за електромобилите. Така че тук, често казвам, се колебая дали това ще бъде следващото злато. Свят с електромобили, предимно, така го виждаш. Ами, какво спира прогреса в тази насок? Доста неща, включително и, нали, тук отново да кажа, че най-важното нещо, дали ще прогресира една технология или не, какво мислят хората. Тук знам, че в България, между другото, ние имаме много хора, които казват, ти лут ли си, каквото ни наложат, това е, ние нямаме право на глас и така нататък. Това е една съвършенно невярна теория, според мен. Аз даже ще спомням първите години, като бях студент, имаше един закон за защита на интелектуалната собственост на международно ниво, така наречената АКТА, ако си спомняш. Почнаха срещу нея, като видях хората какви ограничения налага, почнаха протести. Полша, Словакия, България, АКТА я няма. Същото нещо мога да дам и с стотици примери. Нали, знам, че има хора, които, особено в България, между другото има една тенденция хората да не са оптимисти за бъдещето. Нали, ние си имаме един така малко заложен песимизъм. Да, но въпреки това, аз мисля, че хората, нали, могат абсолютно всяко едно нещо да отхвърлят. Ако се сещаш една картинка, на която политика стоеше на единия край на летвата, на другия беше една тълпа народ. Политика беше над пропастта, хората бяха над скалата. Отдръпнат ли си, хората пропада. Това е също и всяка технология. Сега при електромобилите, първо инфраструктура нямаме, нали, тук между другото и за България мога да говоря особено. Едно от нещата, така. Да. Другото нещо, което е пробега им. Нали, пробега им все още не е това, което трябва да бъде. Третото нещо, свързано с дори рециклирането на електромобили и на батерии за електромобили, най-важно, защото батерията е най-скъпия компонент на един електромобил. Не сме там, където трябва да бъдем. Хората, може би, са виждали в Китай, има така наречени гробища за електромобили, където това нещо стои, хваща ръжда и така нататък. Също има, между другото, в България, тук, понеже някой ще ме слуша и ще каже, да каже и за безопасността на електромобилите, колко електромобили има, дето са запалили на зарядни станции и така нататък. Има го и този въпрос, макар че според мен не е основен. Аз гледам да обхвана всичките човешки притеснения, свързани с... И тротинетки има, които гърмят. Да, да, тротинетките вече, там е по-особена история дори от електромобилите. Нали, там нивото на обезопасяване, да речем, че не е това, което трябва да бъде, поне според мен. Нали, аз считам за умерено консервативен човек, когато говорим за безопасност технологии. Не съм екстремист, да, но там определено има какво да се желае. Да. Така. И на следващото място, значи, и то може би с това трябваше да почна, но в момента никой не е дал отговор. Ние в Европейския съюз затваряме всички въглешни централи. Нали, за атомната енергия все още не знам дали има някакво консолидирано решение. Супер! Откъде ще дойде този ток за всичките електромобили? Ето, нали, това е въпрос. Да, да. Така. Както и втория въпрос, всичките метали за тия електромобили, понеже има една асоциация на европейско ниво, която е сметнала, за да станат всички настоящи автомобили в Европейския съюз електрички, трябват толкова тона литий, толкова тона никел, толкова тона мед, които в момента не е ясно откъде ще дойдат също. И какво спира? Нали, аз може би почнах с големите въпроси накрая, но тези неща спират всъщност. Дронове, с които да се предвижваме в градовете. Сега. Ние сме в бъдещето, Йонко, говорим, ние сме
Да, да. А, при мен има може би един дисбаланс. Най-футуристичният, да. Най-футуристичният епизод на Limitless. Аз да кажа, че конкретно аз може би няма да съм топ футуриста, защото нали, не си говорим с теб, ама утре трябва да идем примерно при някой член в асоциацията на роботи, който в момента произвежда нещо. В момента не го произвежда с Тесла, ботове, произвежда го с хора. Нали, в момента има хора заварчици, хора оксиженисти, хора арматуристи, така че в тази връзка просто слушателите да знаят, че моята връзка с бъдещето, с настоящето, т.е. е много силна и бъдещето, нали? Да, проектираме го, но все пак. Сега в това пространство неограничено имаш възможност да скъсаш тия ограничения. Да. Разгърни се. А, така, значи преди в Дубай тая година почват експерименти с летящите таксита, аз пак нали, искам да видя как ще се справят, колко перспективни ще бъдат и колко хора ще ги ползват, най-важното. Сега, преди летящите таксита, аз даже чува как не е гръмнала още темата с роботакситата, понеже и в Америка, и в Китай пускат вече такава услуга да си вземеш автономно такси. Да, не е във всички часове на деня. Да, не мога да си го вземеш примерно от София до Коприщица, за определени точки на града е, но не знам как не са, може би, защото чат GPT още е много гореща тема, не е тръгнал да се говори толкова за тази тема, но вече има компании, които 2023 година пускат тази услуга и в Америка, и в Китай, може би и в друга държава, но не съм чул. Сега, така? Нали? И какво представляват? Аз не съм чувал. Да, значи ти си взимаш такси, нали? Викаш си таксито през, айде не казвам Yellow такси, но през сходно приложение, идва такси, обаче шофьор няма. Карате където искаш, слизаш си, платил си с карта предварително на модела на Uber. Аз също се сетих, да, какво да, имаш предвид, да, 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 така. Е, точно е това представлява. И нали, тук обаче, примерно в арабския свят, те искат да са футуристи номер едно, нали, заради това в Саудитска Арабия правят града на бъдещето, така наречения проект NEOM. Да. А пък в Дубай, нали, който българин има някаква футуристична идея, там е мястото за него, нали. Там вече тръгват тая година да правят пилотните експерименти с летящи таксита. Сега. Много ми е интересен въпрос е как ще гарантират безопасността най-вече. Не знам на колко... Тук, нали, между другото и другото, което е много важно за мен, да прочета техническите параметри. Не казвам техническата документация, техническите параметри, стил. Това на колко метра ще лети, нали? Да. Безопасността му как ще е гарантирана. Предполагам, че няма да лети на 200 метра, защото на 200 метра ще срещне с някой пътнически Airbus, нали? Тая среща никой не иска да я вижда, нали? Същия казус го има и при дроновете. Нали, аз лично бих, много съм заинтересован от това в момента. Примерно, аз много си кефа, както предполагам повечето от българите на Dronamics и това, че те си пуснаха да. Дрона в небесата. Аз без да съм специалист по темата, много ми е интересно в момента защо примерно големите e-commerce компании Amazon или от другата страна в Япония, Rakuten или в Китай, AliExpress, нали, не го ползват масово това нещо. Каква е причината? И друго, как му се гарантира безопасността на това, защото така нареченото РВД, ръководство на въздухоплаването, това е един много сложен процес, нали, виждал съм едно време как става. И когато вкараш и стотици дронове, карго дронове имам предвид в този процес, нещата се осложняват доста. Всичко това не го казвам, за да хората останат с впечатление с стил, че това няма да стане. Да. Просто поставям въпросите, над които всеки трябва да размишлява, когато става въпрос за внедряването на технология. Един от въпросите за предвижване на дронове в градски пространства, всъщност е обособяване чисто правно, ето и ти като юрист може да, да, чисто... да кажеш за това, тези линии в небето, които да, да бъдат отделно, че и в България ние нямаме и много либерален режим на дроновете, отделно, че и трябват страшно точни данни за насочването и приземяването на дроновете. Да. Тоест това са все проблеми, които спират тази технология. Кои са предимствата реално на дрона? А, предимствата са страшно много. Нали, тук аз знам, че също много хора ще реферират сега към военната обстановка, но не само за война, това винаги го казвам, не само за война са полезни дроновете. Сега, наистина, чисто като low cost, т.е. ефтина алтернатива на въздушните доставки, дроновете имат ли потенциал? Имат. Просто защото първо безпилотен, второ, нали, разходи за гориво и така нататък. Трето, по-големи икономии от мащаба, от гледна точка на това, че за да натовариш един карго самолет, знаеш колко тона, какъв тонаж трябва да имаш, да. Докато си един карго дрон е доста по-малък. В дроновете има едно друго нещо, което, нали, в авиацията го няма, така наречените last mile delivery. Това нещо е много голямо в логистиката.
Тоест, когато примерно имаш една доставка, да вземем от Разград до... Айде, не, до София, до Търново. Разград-Търново. Така. Значи няма въздушна компания, която да е рентабилно това нещо. В смисъл, това ще трябва да го мине на загуба. Освен ако утре, примерно, под Стара планина не се намерят 300 тона злато и Търново не стане ново от Сан-Франциско. Нали? Няма как да стане това. Но, тук вече прекалено футуристично. Лудогорец стане европейски шампион. Лудогорец, нали, за него ще конкурират Меси и Роналдо заедно с, с някои от техните деветки. Но за дроновете може да са рентабилни, е такива малки курсове. Uh-huh. Тоест там вече last mile delivery, те конкурират това, което в момента се прави, т.е. считай пътния транспорт. Да. Нали, ако примерно един тир ти каже 11 стотинки на километър на тон, нали, дрона с някакъв по-малък тонаж може да ти е конкурентоспособен. Нали, трябва да му видя естествено каква му е икономиката на това нещо, колко струва, колко са разходите за експлоатация на една такава карго дрон линия, но поне моето усещане е, че може да бъде и това е голям плюс. Как ще изглеждат домовете ни? Най-вероятно, нали, има една тенденция, която върви от доста време за миниатюризация, нали, рядко успявам да го кажа термина правилно, но миниатюризация на компютрите. Знаете, Втората световна война има компютри, дето са по-големи от тая стена. Да. Така, тръгваме напред. 90-те години компютър същата мощност се съдържа в уния картички, не знам дали си спомняш, които ги отваряш ти 5, 4 рожден ден. Нали, едно време си ги пазихме даже. Това има такава мощност полупроводника в него, че Хитлер и Сталин биха мечтали за това. Така, вече стигаме в днешно време. Сега не съм смарт-часовник, нито пък ти, но вече гледаш как тенденцията е компютрите да са насякъде. Това в Америка е много по-ясно изразена тенденция. Не случайно Amazon пусна така наречената меш мрежа. Тук за стотен път ще дам паралел с сериал, който е гледал Silicon Valley. Ако си спомнят там каква мрежа бяха направили, която беше автономна от интернет, но позволяваше на устройствата да си комуникират на умните устройства, е такава меш мрежа пусна Amazon в щатите. Значи Amazon, примерно в средностатическото американско домакинство, замисли се какво има. Почва ти с умния звънец, в който между другото има функция за лицево разпознаване. Да. Така, минават и на прахосмукачките, на умните прахосмукачки, които Amazon купиха, нали, вече знаят всичките домове. Нали. И аз имам умни прахосмукачки у нас, така, да, че вече, това отношение. Вече навлязоха и в България, така, доста се използва. Да, след което имаш Alexa, която според мен има доста ограничена добавена стоеност в България, обаче в Америка е нещо голямо. Нали, какво се случва? Имаш умен гласов асистент, който ти контролира осветлението, така нататък. Имаш бойлер, който ти е с умен термостат, си го пускаш през телефона, когато искаш. Имаш си камери, за които следят за нещо нередно там, животни, някоя мечка да не дойде у вас за бишне в басейна, или крадец, или така нататък. Имаш умен звънец, който разпознава съответно кой е, така нататък, прочее. Имаш прахосмукачки, които снуват навсякъде. И тенденцията, нали, така наречените устройства от интернет на нещата, т.е. така ще го кажа пак, миниатюризация на компютъра в някакво устройство, това само ще се ускорява. Сега, това достига някакви малко крайни размери според мен, стил хладилник ти да ти казва когато си приключили яйцата, нали, доста съм уверен, че мога сам да се справям с тази функция. Та, ако ме питат хората, нали, трябва ли всяко нещо да е вързано към интернет или към меш мрежа и трябва ли всяко нещо да умно, отговора ми е не, обаче стремглаво вървим в тази посока и като гледаме и на американски дом, има ли тенденция с 10 години българския дом да изглежда така? По-скоро има, просто понеже всичко, което там се случва сега, гледаш го как, в зависимост от технологията, ако е смартфоните, гледаш, ако стане някаква революция с смартфоните, примерно, Nike искат да си продават обувките, като всичките телефони имат добавена реалност. И гледаш как отваряш си телефона и тя има една функционалност, като холограма ти изкарва какъв кет си харесал, завърташ си, огледаш си почти като реален. Нали, това нещо стане ли в Америка, гарантирам до 2-3 години и в България го виждаме. А при хардуера тенденциите са по-бавни, нали. Хората казваха, като видиш Oculus-а, примерно в Америка да навлиза и хората си гледат филми за него, до 2 години и в България, значи при хардуера тенденцията е по-бавна. Там според мен трябва поне 5 години. Но умния дом, там тенденцията е същата. Каквото е в Америка, гледаш как 5 плюс години, може да го има и в България, но тук е една много голяма забележка, ако Amazon са пуснали същите функционалности. Понеже и в момента познавам хора в България, които имат Alexa, сигурно някой от твоите слушатели има, да кажат в коментарите отдолу, да, дали са доволни. Да, пишете коментари, някой от вас има ли... Кое да, е всъщност Alexa. Най-голямата, да, и коя е най-голямата, може би, техника? Техника за умен дом, нали? Да, понеже... техника за умен дом, която притежава. Аз директно казвам, аз най-голяма стойност виждам в роботизираните прахосмукачки. Умния звънец, да, нали, да, на този етап не намирам много голяма стойност в него. Не намирам много голяма стойност все още и в Алексата. Сега в бойлерите с умно реле, там има стойност, не съм си го инсталирал все още. Има. Да. Internet of Things, според теб, ще бъде...
да, една от тенденциите, да, които... Да, стига естествено обаче компаниите замислят да решават реален казус, а не дали кога си свършил яйцата в хладилника. Така че да. Да, да, да. Ще имаме ли телевизори, които са холограми всъщност? Или как да го наречем, всъщност, чрез холограми да гледаме... Да, тая технология, между другото, е възможна и покрай това, което казах, че едно от очакванията ми за напред са изкуствен интелект, също да доведе до много повече забавление и ентертеймент. Най-вероятно и тая технология в един момент ще избуши. Въпросът е, че в момента това, което е особеното, и аз съм чел доста потребителски проучвания по темата, хората, между другото, си предпочитат конвенционалните забавления, разбира и Netflix, разбира и PlayStation, разбира и игрите на телефона и на таблета. Аз съм виждал доста по-напредничеви неща, знаеш, включително и VR игрите, но може би, всъщност знам, ти пробва ли си да играеш игра с VR headset? Не, не съм. Да, значи това е може би масовия български потребител. И не само, включително и при американци и така нататък адопшъна, нали, или възприемането на такива по-напредничеви забавления, дали са VR headsets, дали са холограми, не е това, което трябва да бъде. Причините са доста, нали, първата причина, че аз забравихте на Oculus колко струваха VR headsets, ма не бяха малко. Да, нали, ти знаеш, за същите пари взимаш си там последния, който на каквото е FN, тия за на Android на Samsung, тия вече, които са на iOS на iPhone. Нали, там какво има? Има Netflix, има всичките игри, има каквото друго ти трябва за ентертеймент. И хората продължават да го консумират по този начин. Така че ще имаме ли отново, зависи най-вече от хората и доколко, между другото, нали, колко ще изтрува това нещо, понеже е този въпрос в момента никакво мнение не мога да дам по него. Каквато и да е техника, която може да излъчва в холограма, колко може да струва. И също, нали, последна препратка и приключвам по темата. Mm-hmm. Спомням си, когато играта Pokemon Go беше станала, нали, беше хопанала целия свят. Тогава всички бяха пошторели акциите на Nintendo. Аз тогава държах малко от тях, добре, че скочиха да продам тогава. Но тогава имаше една абсолютна теза. Край, дойдоха игрите с добавена реалност, идват игрите с виртуална реалност, забравяте PlayStation и забравяте всичко конвенционално. Е, това беше едно от най-грешните заключения. Просто защото една игра, за да може да ти хваща вниманието, освен целият инженеринг за играта, нали, целият социален инженеринг ти говоря, трябва да може постоянно нови и нови предизвикателства. В смисъл, ти покемоните не мога ги ловиш постоянно и да са ти интересни. Нали, трябва много развитие, което трудно става в момента в сектора на добавената и на виртуалната реалност. Ти спомена нещо, което според мен е много важно. Времето, за което ни е необходимо да се адаптираме към една нова технология, mm-hmm. да я приемем чисто ментално, да видим нуждата си от една определена технология. И всъщност това нещо в историята, ако се върнем назад, виждаме, че технологичната революция бавно се е движила, след това се забързва, а в момента толкова бързо върви като че ли, поне на мен така ми се струва, аз не съм толкова експерт в технологиите. Как се движат тези процеси? Не се ли движат по-бързо, отколкото ние можем да ги възприемем? Аз даже един пример бих дал, нали, в технологиите има един лав, че трябва да гледаш не къде е шайбата, ами къде отива шайбата. Да. Е, в момента сме на такъв етап, че шайбата се телепортира. И всеки, между другото, който е тръгнал да прави бизнес в технологиите, го вижда почти от първо лице. Сега, факт е, че като си сетим за миналото и, примерно, между другото, шефа на Warner Bros. Има един интересен цитат, когато му казват, ама киното трябва да има звук, трябва да има говорещи актьори, той възкликва, ама за какво са му на света говорещи актьори, нали? След което тогава скоростта на възприемане на технологии, кино, телевизия е една. След което идваме вече в компютърната епоха и може би хората знаят, тогашният шеф на IBM казва, според мен има световен пазар на около 5 компютъра. Така, сега, значи възприемчивостта на технологиите и нивото, и всъщност времето, което трябва на хората да възприемат технологиите, падат, но отново ще кажа, ако технологиите решават реален проблем. Нали, социалните мрежи имат много високо ниво на възприемане сред хората, просто защото, нали, тези неща са ги правили същите хора, които са правили и хазартните технологии, ротативки. Те знаят как да ти хванат вниманието. Да. Те знаят как да ти дадат допамин. Има ли добавена стойност? Сега някой ще каже, не само ти губят времето. Окей, но за огромна част от хората има. Хората го искат този допамин от социалните мрежи. Нали? Да. Същия пример и с електромобилите. Тогава казват, имаш си тук 100 безплатни зарядни колонки, няма плащаш за бензин. Ще бъде шеко, нали? Много голяма част от хората казват, това е супер, нали? Искам я тая добавена стойност, давай я насам, нали? И това като минеш от 100 продукта, нали? Включително нетехнологични, водата с витамини, нали? Сега, примерно, водеш се, че е страшно голямо нещо, ще са 3D телевизорите. Не знам, имаш 3D телевизор, у вас може би нямаш. Не. Но аз имам сигурно
поне имаш... 10 човека познати. Не, аз нямам, имам поне 10 човека познати. И между другото, аз това беше съзнателно решение да не си купя, защото имам поне 10 човека познати и питам колко пъти си гледал този телевизор. 9 човека са огледали веднъж с 3D очила, 10-я го е гледал 3 пъти. Така. Това нещо трябваше да има огромна добавена стойност, но пак хората не го ползват. Хората не го мислят за добавена стойност и за всяка технология. Какво мислят хората и носи ли им стойност са двете определящи неща. Което и от двете пропадали, технологията не се внедрява бързо. Така мога да дам 100 примера, между другото. Не знам дали си помниш, че и Facebook имах смартфон. Може би не помниш. Нали? Не. Провал. Така. Apple Maps. Провал. Нали? С 100 технологии мога да дам така пример, дето нищо не се получи. Имаше една компания Juicero, която трябваше, Google между другото бяха инвестирали в нея, трябваше да бъде във всеки дом, трябваше да ти дава fresh, перфектен, без никакви усилия. Като компанията какво правиш? Имаш една сокоизтисквачка и се абонираш да ти носят фрешчета в едно е такова симпатично сребристо пакетче. Вкараш го в сокоизтисквачката, имаш фреш. И в един момент някой човек, знаеш какъв експеримент си прави? Просто по-балкански взима ножа, отваря си пликчето с сока, излива си го в тая чаша и установява, че е по-бързо от сокоизтисквачката. Провал на технологията. Нали? Това са нещата, за които хората трябва да разсъждават. Нали? Аз нямам всичките отговори, аз не знам дали нещо хикс или игрек ще пробие, но просто мога да дам на хората въпросите, които да си зададат и така уликите, които да гледат, за да могат да преценят и сами и може ли да бъде нещо голямо. Нали? Може пък аз да бъркам, може пък утре да дойде мета вселената и всички с тебе си говорим през хедсет. Възможно е и най-вероятно ще дойде време, в което всъщност ние няма да можем да вземем автономни решения, тъй като ще има един много по-голям интелект от човешкия. Как виждаш ти развитието на този изкуствен интелект и ще стигне ли той това, в което е сега OpenAI? Дали ще достигне до този генерален изкуствен интелект? Сега, тук е най-тежкият въпрос да си призная. Какво виждам аз в близък план? Ролята на изкуствения интелект ще е по-скоро като копилот, нали, или по-рано примера с Джарвис Найранмен, който дах. Той ще бъде асистент. Примерно ти си един търговец на финансовите пазари. Аз днес тръгна си продавам позицията в среброто и той каза, ма чакай малко, знаеш, че една мина в Перу затвори и ще има недостиг на предлагане. Сигурен си, че искаш да го продадеш. Нали, или примерно при медиците, изкуственият интелект е много добър в това да сканира всякакви рентгенови снимки и да даде прогноза дали тук има онкологично заболяване или е нещо друго. Или примерно дори такъв забавен случай ми каза познат доктор, нали, пиявица съответно на рентгенова снимка, знаеш как изглежда. Нали? Той тогава ми казва, изкуственият интелект ще го сбърка това. Така, но в средносрочен план виждам ролята на изкуственият интелект наистина като копилот. Нали, дори в буквалния смисъл, знаеш, че в момента Тесла казват, да, пускайте си автопилота, ама не спете зад вулана, бъдете си, нали, активни. Да, да, нали, някой ще ми каже, има в YouTube, има видео някой как спи, окей, но това е в момента и в средносрочен план изкуственият интелект ще бъде копилот на хората. Така, след което, нали, Рей Кърцуел, който е един от бившите така високо поставени служители на Google и който написал една много готина книга как да създадем ум, нали, който има време може да я погледне. Той казва 2029-та, това чудо ще премине теста на Тюринг. Теста на Тюринг, дали срещу теб стои човек или изкуствен интелект. Нали, на името на английския компютърен дец Алан Тюринг. Сега, аз съм малко на кантар, възможно ли е това нещо. От една страна това, което виждам в момента не отговаря на Artificial General Intelligence, от друга страна хора, които имат феноменален ум, Стивън Хокинг. Стивън Хокинг, какво пише в една негова книга? Пише, хората точно преди да пуснат изкуствения интелект си казали, нищо, дайте го пуснем, нали, винаги ще можем да дръпнем шалтера. След което го пуснали, той се активирал, питали го, има ли Бог? И той казал, вече има, и запоил шалтера. Така, хора, които са свръхинтелигентни, казват, че това нещо е реална заплаха. Което означава, че може би има нещо, което аз не виждам. И тук, между другото, най-вече това, което аз най-вече бих гледал, защото аз не знам ще дойде ли така наречения Artificial General Intelligence, но това, което следя е дали ще има зима в изкуствения интелект, нали? Защо казвам зима? Наскоро не знам дали ти беше попадало, беше подписано едно писмо, включително от Илон Мъск, което бяха помолили учени плюс Илон Мъск, плюс други специалисти в сферата, да спрем временно развитието на изкуствения интелект, защото не сме готови за заплахите.
не сме готови, някой да запише този подкаст и на база на 3 секунди от запис от моя глас, някой може да се обади на моите или на твоите роднини и да направи някаква измама. Не сме готови, особено тук в България, дето все още хвърляме пари на ало-измамниците. Да. Нали? Дали ще стане някаква зима в сферата на изкуствения интелект, ще има някакво забавяне на развитието. Може от регулация, може да бъде чисто технологично, защото между другото не знам дали хората знаят, но OpenAI в момента харчи $700,000 на ден само за сървъри и за такива разходи. Така че сметни го, нали? Общо взето всеки може да сметне 30 по 700 хиляди, нали, в долари, за какво става въпрос. Така, другото нещо, което следя сега, хората, които поне аз харесвам и се занимават с реална регулация на изкуствения интелект, не да напиша някакъв безсмислен закон, те казват, че това нещо трябва да има стопер или предпазител, т.е. когато съответно той детектне, нали, че не ми дойде на български думата, че това нещо си надвишава капацитета и започва да влиза в някакви непознати територии, да може да дръпне шалтера реално, не като в историята на Стивън Хокинг. И нали, малко по... Това може би звучи малко неясно, но да дам конкретен пример. Наскоро имаше един казус на финансовия пазар, че бяха дали една фалшива снимка, генерирана там от не знам кой софтуер, на Пентагона как е взривен. Пускат до това нещо и моментално борсите тръгват, нали, нов 11 септември и имаше една много кратка паника, където алгоритмите тръгват да продават. Така, Google какво решение казаха на този въпрос? Казаха за напред всичко, което се генерира от нашия генеративен изкуствен интелект и между другото Midjourney и още една, две, три компании големи казаха, че го следват това. Когато едно изображение генерирано от изкуствен интелект и го пляснеш в мрежата, когато човек или алгоритъм търси за него през Google Images, да има един машинно четим воден знак, че това ти е генерирано. Тоест всички тия алгоритми, които щяха направят поразия на финансовия пазар, вече да знаят, да има стопер. Така, същия принцип не съм достатъчно умен да кажа дали ще е приложим при Artificial General Intelligence. В момента между другото един от много готините стартъпи, който набра зверски пари, е такъв стартъп, който следи дали изкуственият интелект ще стане роук или ще си излезе от компетентността, нали, казано. Тоест това му е целта да следи как. Това му е единствената дейност. Това му е единствената дейност, нали. Така че темата е много голяма. Пак от една страна, това, което аз виждам в момента, е доста далече от Artificial General Intelligence, защото сега може би нямам право да говоря за архитектурата и инженеринга на изкуствения интелект, но всеки модел за AI, независимо дали ти предсказва времето или ти дава борсови прогнози, той зависи най-вече от две неща. От архитектура и от тежести. Какво имам предвид? Взимаме ChatGPT, задаваш му въпрос, с кой е Живко Кръстев. Той гледа всички възможни зададени въпроси и казва, супер, този въпрос прилича на това, това и това. Така, след което минаваме на тежестите и дават. Човек ми е казал, че е Живко Кръстев, е български журналист, който е водещ на подкаста Limitless. Това е дадено с тежест 90%. Друг ми е казал, че Живко Кръстев е български комунистически деец, който е бил заедно с Байтошо Червенобрежкия отряд Георги Бенковски. Нали? И на база на това той често, ти казва. Да, на база на това той ти казва всъщност. Тази архитектура и всъщност голямата сила на OpenAI, понеже между другото много са ме питали кое е голямата иновация според тебе, те големите иновации са две. Първото, огромния масив данни, с което разполага това нещо, които му костват тия $700,000 на ден. И второто, как го даваха в ръцете на хората, е така безплатно. Това аз не го очаквах. Нали? А една технология става могъща, когато я дадеш в ръцете на хората. Това нещо е доста далеч от Artificial General Intelligence и наистина според мен се изисква Einsteinско IQ, за да можеш да кажеш къде ще отиде. За момента шанса да отиде към Artificial General Intelligence не е имагинерен, нали? Не мога да кажа какъв е в процент и наистина според мен ще зависи дали ще имаме зима в развитието на изкуствен интелект и съответно дали ще му се наложат някакви стопери ограничители, за да преценим. Йонко, дори да не се стигне до там, в крайна сметка, кои ще бъдат сферите, които наистина ще бъдат най-засегнати в краткосрочен и по-дългосрочен план? Дори да не се стигне до някакъв генерален изкуствен интелект? Ами, доста сфери има, нали, аз трудно ще ги избра всички, има като почнем от пощенски служители, минем през кол-центрове, телемаркетинг, то, нали, вече знаем и в телемаркетинга, нали, го прави изкуственият интелект Наталия или там алгоритма Наталия, да не го извисявам толкова това на изкуственият интелект. И в България почнаха тия робообаждания и се вижда телемаркетинга. Доста дейности, които изискват, нали, да ги опиша, че да не продължавам да изрежам по каталог, защото каталози, нали, хората може да прочитат всякъде.
но насякъде, където имаш повторяема дейност и между другото тук... Нали, рутинни дейности. Да, някой ще ме контрира. Примерно и на арматуристи и оксиженист всеки ден прави едно и също. Обаче тия пипкавите дейности, заварки, и то между тия по-фините заварки, да. Всичките дейности, които са построителни обекти, които нали, еднотипни са, повторяеми са, но изискват пипкавост, тях за момента не сме в такъв риск, да не кажем. Особено в България не сме според мен в никакъв риск да ги изместим, просто защото дори да дойде Теслабота е колко се струва, то Теслабот, нали, сравнение с надника на един служител. Нали. Да, да, така, че, това е далече. Да, да, далече това е далече. В по-близкото бъдеще, нали, това е което виждам, телемаркетинга, обажданията, копирайтинга, хората, които само с това се занимават всеки ден, е там. Не казвам, че проблем ще стане утре, защото аз знам между другото, че в България много трудно е да говориш с алармизъм за технологиите. Да. Защо? Защото, нали, тук в България хората... Те винаги идват с закъснение, така че... То, освен, че идват с закъснение, тук пишем на кутията с цигари и пушенето предизвиква рак. Кога? След 20 години. Не му пука на човека, нали? Това е след 20 години. Нали? В България аз това съм го... То, генерално хората не реагират добре, човешкият мозък не реагира добре на заплаха, която ти казват и 2040, знаеш, че това ще ти бъде голям проблем, нали? Него не го интересува. И това е, между другото, според мен особено валидно и в България. Да. Така, заради това. Аз, нали, винаги съм казвал по-скоро на хората, опитайте, особено на младежи, това го казвам, айде не... Да не е всеки ден, а всяка седмица. Опитайте да намерите страстта си. Всеки младеж, според мен, има страст и талант за спорт, за някоя от науките или за изкуство. И според мен, изкуственият интелект трудно ще ти помогне в живота, ако не си намерил страстта си, и обратното. Трудно ще те измести, ако си намерил страстта си. Али, имам познат диджей, който на базата на новия инструмент за миксиране на Facebook всички компании, прави такива миксове, че е букнат за цялото лято на практика по Черноморието да пуска там съответно. Да, до нас ще ни се наложи да се адаптираме, това е. Да. Просто да използваме технологиите така, че да ни бъдат полезни в това, което правим в страстта ни, в крайна сметка да създаваме. Ние да. Там трябва да намерим всъщност основанието в бъдеще да се развиваме. Но и интересно това все пак като икономически анализатор, mm-hmm. изключително любопитно ми е да кажеш твоята прогноза за това как ще се отрази развитието на изкуственият интелект върху финансовите пазари. Mm-hmm. Значи, какво беше казал Чърчил? Империите на бъдещето ще бъдат империи на разума. На финансовия пазар е малко особено, защото къде е според мен, аз като малко практик тая сфера, бих го казал. Колко събития взимаш акциите на... Дай да вземем пример, акциите на Microsoft. Взимаш акциите на Microsoft. Колко събития могат да ги накарат да паднат с 5% или да скочат с 5%? Много. Може да има добър или кофти отчет. Да. Да, може да има разпродажби от алгоритмите на пазара. Може да има някакви негативни данни за инфлация или за безработица в САЩ, макроданни. Може да има сексуален скандал с... Да не посочвам хора, нали? Но някой от който е в C-level на Microsoft. Много събития. Колко събития могат да накарат акцията на Microsoft да падне леско от 50%? Изключително малко. Да. И за момента малко трудно изкуственият интелект диференцира между двете. Не може изкуственият интелект в момента да тръгне да ми дава пуш нотификация, сайт с акцията на Microsoft стана това при условие, че си пропуснали печалбата с 2%. А и на базата на какво? Това mm-hmm. е интересно, ако в реално време той следи mm-hmm. на базата на какво? При положение, че има толкова фалшиви новини, да. Които между другото част от тях се генерират от самия изкуствен интелект. Т.е. Да. На базата на кои истини той ще може в реално време да ти даде информация и дори вместо теб всъщност да инвестира на борсата. Сега да кажем, че този проблем е малко по-лесно решим при борсовите алгоритми, просто защото борсовите алгоритми, всеки който им залага архитектурата, казва ползваш Bloomberg, ползваш Yahoo Finance, ползваш Reuters, ползваш плеяда от доверени източници. Сега, нали, знам, че ще ме контрираш, сигурно не е ли възможно Reuters да сбъркат въз основа нещо такова? Да, възможно е, абсолютно. Където идва и втория така ограничител конкретно при борсовите алгоритми. Ако, нали, това съм си говорил с приятел, който се занимава с хедж фонд, и той беше казал, ако преди изкуствен интелект, който търгуваше въз основа на заглавия, можеше да заложи
до 100 лота, или айде да говоря с по-непрофесионална тематика, ако можеш да купи примерно до 1000 акции, вече можеш да купи 100, защото знаем, тръгват фалшиви новини, тръгват фалшиво изкуство, дето се презентира за снимки, как гонят Тръмп и така нататък и така нататък. Но проблемите там са значителни. И в момента, нали, сектора на финансите, по моя скромен опит, е най-автоматизирания в света. 80%, даже дали вече не са повече, цялата борса от търговия става от алгоритми. Но тези алгоритми, тяхната архитектура е много далече от архитектурата на изкуствения интелект. Аз в момента знам поне 6 стартъпа, които искат да направят универсален алгоритъм, който ти бъде копилот за търговия. Той ти следи всичко от, примерно, данните за БВП, за ръст на производство, така нататък, след което ти следи данни за промени в данъци. Примерно, ако в Индия дигнат данъците, той ти разпродава индийския индекс. Той ти следи така наречени earnings estimates или печалби на конкретни компании и на база на това дава за твоя сектор. Следи абсолютно всичко. Не мога да продължа да изреждам всичките 10 фактора, които следи. Обаче проблема му е, че на моменти ти дава фалшив алармизъм, стил, ти знаеш, че в България примерно дигнаха максималния осигурителен праг, седи колко си процента, нали, той си го гледа в проценти често, и казва, и продавай компаниите от Sofix Index, ама чакай малко, ти видя ли, че България е първа или втора по ръст на индустриалното производство миналата година? Как едното се поставя спрямо другото? Машините все още не са това, което трябва да бъдат, първо в този аспект, второ, както каза ти, се и подвеждат. И цялата им архитектура е много далече от изкуствен интелект, който вече си взима самостоятелно решението. Отделно, че между другото и последно нещо ще става да приключа. Да. В финансовия свят имаше една много интересна аналогия. Кои са двата най-скъпи актива в САЩ? От една страна имаш 5 милиарда барела петрол, от друга имаш 40 000 реда кобол. Какво е кобол? Кобол е програмен език, доста архаичен, но цялата финансова система продължава да се движи на него. И в финансовия свят имаш страшно много, на професионален жаргон се казва legacy tech, или такива технологии, които вече са по-устарели, да, наследство, но съответно по една или друга причина са много трудно заменими. Така че това е моята прогноза. Знам, че ще излядат 100 стартъпа, които ще правят автоматизирана търговия, при които изкуственият интелект ще взима решенията. Нали, утре ще се яви статия, как, ако вече я няма, де, как ChatGPT е избрал по-добри акции от финансов анализатор. Това ми е ясно. Да. Но ако ме питаш, нали, може ли той да взима решенията, отговора ми е на този етап не. Дигитални валути. Децентрализирана или централизирана ще бъде финансовата система на света от бъдещето? Отново отиваме към бъдещето, Йонко. Да. Аз, нали, въпреки че съм страшен привърженик на кеша, това казвам да разберат слушателите. Отделно има едно НПО в Швеция, което лобира за оставяне на кеша. Аз съм, нали, включително и си над съоснователите сме, айде не казвам приятели, но познати, и заставам зад тая кауза. Сега, дигиталните валути и съответно центри... Нали, аз знам, че в момента се говори за хората, които не са запознати. Се говори как ще имаме CBDC, разбирай, как всеки гражданин може да си открие сметка в дигитално евро или в дигитален долар в централната банка. Директно в централната банка, да, не в търговските банки, като в момента всеки от нас има сметка в една или в няколко банки. Аз честно казвам... Дигиталното евро, извиня, че те прекъсвам, да? Не е някаква измислена от нас в момента. То е абсолютно реално, предстои сега, да бъде въведен. Аз понеже съм чел в детайли така плановете и на... Какво е твоето мнение? Европейския банков орган и така нататък. Значи, само да кажа на хората, те са написали в техните стратегически документи, те 2 години само ще мислят по дигиталното евро. Само ще мислят, след което вече може и да стане нещо. Да. Аз, честно казано, тук ако направя паралел с откъде ще дойде тук за всичките електромобили, аз едно нещо не мога да разбера. Как една централна банка ще измести всички останали търговски банки, защото аз как го разбирам? Нали? Има сценарий, в който тая сметка в централната банка ти ще можеш да си я правиш и през търговските банки. Нали? Yeah. Но едно нещо не мога да разбера. Как, нали, ти ще вземеш толкова бизнес от търговските банки и всички ще бъдат доволни и щастливи? Малко нямам отговор на този въпрос и мисля, че и централните банки нямат отговор на този въпрос. Другото нещо, според мен там има един страшен риск, нали, понеже в момента има едни малко по-особени такива идеолози, с икономически идеолози говоря, повече с леви възгледи, които казват, при следващата криза ние не можем да намаляваме лихвите много, ние да печатаме пари, ама то вече ефекта им намалява, какво може да направим?
всеки артикул, примерно едно шише вода, има две цени. Едната цена в кеш ти е 1 лев, една цена в дигитална валута ти е 90 стотинки. И така хората ще оставят кеша и ще почнат да пазаруват в дигитални валути. Но къде е така къде скрития, е къде е заровено кучето тук? Утре ти си махнал целия кеш. Ти държиш само дигитална валута и ти казват, лихвата по твоята разплащателна сметка е минус 20%. Тоест, ти какво правиш? Ако ти не стимулираш икономиката, ти не си изхарчиш всичките пари, ти губиш 20% от тях. И тук хората ще се юрнат, нали, да купуват и прочее. Но ако имаш кеш, както в момента имат хората, банките не могат да ти свалят лихвата под нула. А това притеснение на хората, че те ще бъдат следени? Mm-hmm. Ами, аз като казах, че съм любител на кеша... Ти знаеш по време на пандемията колко широко разпространено беше чипирането? Като теория за това, че ние ще бъдем проследявани и така. Какво мислиш за това? Значи... Спомня, тук е една много добра статия, мога да препоръчам. Спомням си една лекция, при която професор тръгва да говори за кучето си, как много го харесва, така нататък, и показва смартфона, как смартфона почва да му показва реклами на кучешки храни. И те казват, Фейсбук ти следи гласа, Фейсбук ти следи еди кво си. Това не е ли така? Сега, статията на английски е озаглавена. Не, Фейсбук не ти следи гласовите данни, но истината е много по-плашеща. Истината, ще я кажа накратко, който иска да си намери статията, е, че по всички метаданни, които ще ти вземе телефона, харесвания във Фейсбук, локация, електронни покупки, стил, когато си отивал към магазин X и Y, обратното инженерство в Фейсбук може да стигне до абсолютно всичко, което ти си казал. Тоест, те нямат нужда Да те слушат, да, защото метаданните, които имат, им стигат, за да направят обратно инженерство, ти какво ще искаш да купиш, нали, и ти какво ще искаш да видиш, защото техния модел, нали, е един. Да. Твоя точна ябълка, техния рекомодател, нали, разбираш ме на къде бия, нали, човекът, който е платил, там фирмата, която е платила да се рекламира в Фейсбук. Сега... По отношение на дигиталното евро, да, като пример. Сега, не искам да бъда... С това притеснение, че ще ни средат парите изцяло. Не искам да звуча параноично, макар че, както взимаме от биографията на Чърчил, една здравословна доза параноизъм, какво идва от другата страна, понякога е здравословна. Но лично там аз честно казано не знам как ще реши изобщо този въпрос със следенето, злоупотребата. Аз преди години си спомням, имаше един британски агрегатор на данни, по края на злоупотреба с данни бях помолил един колега, който се занимаваше в тази сфера, и той беше казал, дори мой, нали, без да съм на английска банка, без да съм харчил в Англия, дори мои данни бяха попаднали там. Е, как ще ми гарантира някой, че в сферата на цифровите валути няма да стане същото, предвид, че имаше 100 изпълнения, спомням си за скандала с Facebook и Cambridge Analytica, данните на колко потребители бяха ползвани за обратно инженерство срещу тях самите. То също аз даже не знам откъде почна толкова скандали, имаше точване на данни и прочие. Това как ще се гарантира в бъдеще, аз не знам. И... Възможно ли е ти чисто като юрист тук да така дадеш една прогноза? Възможно ли е това да бъде урегулирано по някакъв начин? Виждаме, че дори мисля, че е възможно. Значи... Или всъщност единственият вариант да не сме контролирали, ако някой не иска да бъде контролиран, е да хвърли телефона. Може би това ще е достатъчно. Сега, да не влизам много в професионален жаргон и цитиране на членове и прочие, но дойде GDPR-а в Европейския съюз с едни колосални глоби. Спряха ли злоупотребите с лични данни? Не. Така. Това до някъде ми крие отговора. Изтекоха ли личните данни на всичките българи в НАП? Послед което имаше ли скандал с течна от една от най-големите банки, на която аз съм клиент, примерно? Имаше. Какво направи GDPR? Аз поне не видях да направи нещо. Нали, какво? Или утре, примерно, да въведем глоби по 200 милиона фиксирано, нали? Пак няма да спрат. Това е истината. Да. Нали, отделно, че една технология, като навлезе, първите, които може би искат да се възползват нея, са инвеститорите, а вторите са бандитите. Ето, в момента колко хора се вързали на този алгоритъм, не знам как го нарека, Наталия, дето звъни. Вие бяхте от София, нали? Той каза, не, от Пазарджик съм. Супер, вече знаем, този номер е от Пазарджик. Да. Възможност за употреба имаме ли? Имаме. Така. Така че, трудно... Не виждаш изход от това, като че ли? Единственият изход, който между другото страшно много познати са ми казвали, че е утопичен, е хората
да станат страшно мислещи и грамотни и да не се връзват на такива неща. Защото просто аз всеки път виждам как закона изоставят технологиите. В момента имаме 100 закона за защита на личните данни, в момента имаме закон за електронната търговия, закон за телекомуникациите, закон за телекомуникационните съобщения, или как беше, че съм забрал точното име, дето казва, примерно, при какви условия можеш да пускаш масови съобщения, пречи ли му това на алгоритъма на Талия? Не. Нали? Така че това е причината. Нали? Не искам да звуча много черногледно, но наистина единствената ни сериозна защита срещу течна личи данни манипулации е това човек да е мислещ и човек да знае много. Друга защита, за съжаление, не мисля, че ще даде нито закона, нито Бате Бойко, нито който ще даде. Така че това ми е мнението. Криптовалути и блокчейн. Ами, сега, за да разберат, аз винаги в началото на въпроса гледам да си разкрия цялата... Чудес, сега да го задам просто в две думи. Реших да го задам с въпросителна. Значи, аз лично не съм... Да, правил съм някакви дребни... Имам MetaMask, правил съм някакви дребни транзакции. Да, правил съм някакви дребни транзакции. Сега някой ще пита, има той инвестирал ли е 100 000 долара в биткоин да говори? Не съм инвестирал, нали? Може би нямам право да говоря. Но пък от друга страна, нали, пак ако трябва да направя една малка разлика между мен и между един мой бивш сет, който е 0-1 набор. И тогава, нали, той между другото беше инвестирал не малко в Dogecoin и не когато трябва, не когато трябва. Защото повечето младежи, знаеш какво виждам да правят в криптовалутите, казвам моя опит. Сега тук някой ще напише в коментарите, аз не съм така супер, не бъдете така, но той купува биткоин примерно на... Това е реален случай между другото, което ще кажа. Той купува биткоин на 18 000, при което си казва това нещо ще стане 50 000, аз съм тук номер едно. Така. Това при един принцип, който си говоря. След което биткоин скача на 20 000, оттам пада близо на 3 000, човека продава на 3 000 и казва, чакай да продам, че то ще падне до 0, да не съм капо. Страшно много хора е по този начин търгуват. Купуват, когато е високо, продават, когато е ниско. Да. Нали, те сами си казват, ама аз не исках да съм капо напълно. Така че сега, само да кажа, защо е относимо това към криптовалутите? Аз виждам как, нали, моя съсед 0-1 набор, аз го питам, дореде, що не си купи нещо по-малко рисково? Примерно акции на Microsoft трудно ще паднат, нали, от 18 000 на, или по-релевантно от 300 долара, трудно ще паднат на 30. Той каза, ма къде ще се занимавам? Трябва хубав офис на инвестиционен посредник, после трябва да преведа от банка на моя акаунт, после трябва да влизам, тук виж, правиш си само така-така акаунтчето за 2 минути е готово, набиваш пари през дебитната карта и вече си купил, нали, супер лесно е. Та, аз знам, че нали, криптовалутите. Тук аз знам, че някой ще ме контрира сега, ама блокчейн и криптовалутите изобщо не са само бързите печалби. Да, нали, включително и в асоциацията по роботика има една компания, казва се Индустрия, която прави системи на индустриален блокчейн. Тя прави реален промишлен блокчейн, който решава казуси. Да, ето знам, малко ще те попитам и за това. А, така. Но сега просто за първата част да валутите, да. Така. Значи, криптовалутите на една огромна част, аз бих предполагал, че 80% от ползвателите им са там заради лесните пари. Лесните пари са винаги на мода. Това е закон. Хазартният начин на мислене. Да. Бързо да спечелим пари. И не само. Голяма част от хората са там за това. Така. Мен лично трудно някой ще ме убеди, че хората са там заради децентрализацията, независимостта от централните банки. Това са прекрасни неща. Но една огромна част от хората, не им ли предлагат криптовалутите бърза доходност, просто няма да са там. Така че малко по-трудно ще го кажа езика, но финансиализацията на този сектор стига до там, че той се ползва преимуществено за спекулации. Идеята е прекрасна, реализацията от това, което аз виждам в момента, е нещо тотално различно. Ти в България на колко места може да си купиш нещо с биткоин? Нали? Така че това е реализация, която виждам отделно. Нали, другия проблем, кой ще похарчи биткоин, като знае, че утре може да струва 50% повече. Така че някакси идеята и реализацията, аз поне ги виждам малко като две отделни неща. Ако фантазираме така пак футуристично, възможно ли е биткоина наистина да бъде в бъдеще? Тъй като посочваме него, аз лично не съм експерт в криптовалутите, но доколкото знам, то е най-надежната. Аз винаги съм задавал... Хората ще споделят това в коментарите, не знам дали си... Аз, значи, не искам да звуча като криптоскептик, но винаги съм задавал един въпрос на всеки, който търгува с биткоин. Съгласен съм, биткоин е краля на криптовалутите, но винаги съм задавал един въпрос. Какво става, ако портфела на Сатоши се размърда в един момент? Отговор няма. И
Пак казвам, харесва ми идеята, обаче реализацията и в момента един човек, който никой не го знае, кой е там, да, излезе един австралиец, каза, аз съм Сатоши Накамото, един портфел, който в момента държи страшно много биткоини и е мъртв от гледна точка на това, че просто не се движи. Супер, обаче цялото това нещо някак си за напред, дали ще бъде устойчиво, аз лично не съм убеден. Отделно, че просто в България, аз знам, че сега някой ще плюсне една статия, има тя реално видинско предприятие, се продава в биткоин, нали? Но пак отново да отвърна въпроса, колко неща можеш да си купиш в момента в България през биткоин? Да, знам за 1000 стартъпи, дето предлагат на търговците да приемат плащания в крипто, но просто... Тук го има и друг елемент, нали, mm-hmm. да съм напълно откровен. Ако някой, нали, тук не искам да обиждам някоя конкретна банка в България или така нататък, но съм виждал няколко случая лично, където, примерно, ти си прехвърляш пари директно от криптоборса Kraken, нали, в твоята банкова сметка, yeah. и съответно после веднага те флагват като high risk, нали, може да има така кофти последици. Нали, така че и банките в България в момента не са най-отворените за криптото генерално, да. Но по-скоро цялото му оригинално приложение, нали, независима валута, транзакциите и между другото тук и цялата, да не бъдем много фаталистично, цялата смърт на стейблкоините миналата година, нали, стейблкоина, той беше нещото, с което ти трябваше, може да си пазаруваш спокойно, да не е толкова волатилно, а какво стана на практика? Нали? Отделно, какво стана с всичките криптоборси тип FTX, доста имаше един сингапурски, ако не може да паметя, хедж фонд 3 Arrows ли беше, да не сбъркам името. Страшно много гармежи имаше. Сега, нали, тук аз имам един познат, той сигурно ще го гледа това. Той се самоопределя като криптоевангелист и казва, тия хора, Сам Банкман Фрийд на FTX, той нарочно е сложен там, че хората мислят грешни неща за криптото и да не му се доверят. Аз не мисля толкова конспиративно, може би в мен е проблем, може би аз съм такъв късоглед, нали, в преносния смисъл, но просто пак казвам, да. Много голяма ножица виждам между идеята на криптовалутите и това, което е в момента. А възможно ли са според теб въобще някакви резки промени? Виждаме, че чисто mm-hmm. геополитически има разместване на пластовете, mm-hmm. не е идеята да коментираме това, да. А по-скоро дали това би довело до тотална трансформация на финансовите пазари, световните икономики, на mm-hmm. хегемонията на една валута за сметка на друга, mm-hmm. на имплементирането на нови валути, може да са крипто, може да са да. Различен вид. Това е големия въпрос, нали? Аз само пак отново... Възможно ли е? Да, възможно е. Тук най-важният въпрос е каква валута за сетълмент помежду си ще измислят БРИКС. Сега, да кажа към настоящето. Знам, че се говори, че Саудитска Арабия, че емирствата, Обединените арабски емирства ще търгуват повече с Китай и ще им продават петрол и така нататък в юани и в някаква друга валута и така нататък. Но към момента, казвам към момента, човек трябва само да погледне данните за международната търговия да види, че и в Китай, и в Индонезия, навсякъде търговците и по-конкретно продавачите си искат долари и евро. Това си остава абсолютен златен стандарт. Да. За момента руска рубла, китайски юан, приложението им в търговията не е огромно. И то причината е елементарна за това нещо. Еврото и долара си имат свободен курс. Виждаш, днеска пазара казва толкова. Казва 1.955.83 за евро. Продаваш си го, няма проблем. При китайския юан централната банка ти казва, днеска курса е толкова. Те казват, ема чакай малко, това е завишен, не ни интересува, това е курс. И затова ти се получава един черен пазар. Да. Това е голям проблем и заради това, аз поне съм си говорил с фондове в емирства, Саудитска Арабия, така нататък, те продължават да си искат долари. Сега, това е към настоящия момент, да минем в бъдещето. Сега, БРИКС в момента са заявили амбиции за разширяване. Има държави, дори ако не може паметта, Саудитска Арабия беше подала кандидатура за членство. Така. Този нов блок, той ако измисли в какво да търгува, в какво да си прави сетълментите, разбирайте, да си урежда плащанията помежду си, понеже в международната търговия плащанията са колосални и цялото така разплащане между сметки е по малко по-особен начин, отколкото между мене и магазинера от среща. Ако те измислят в каква валута или кошница от валути да си получи това нещо, това най-вероятно ще бъде една валута, която да, първоначално ще тръгне от ниска база, примерно само 5% от сетълментите на петрол в нея ще бъдат в нея. Обаче тя ще си расте, понеже тук има един дисбаланс, докато в Европа и в Америка се мисли
не искам да казвам колко време напред, защото понякога имам чувство, че е 3 месеца. В Китай наистина се мисли 50 години напред и тук даже не само Китай, ми и Япония също, нали, мислят много дългосрочно. Нали, също мога да кажа и за Тайланд, нали, отдолу, и за Виетнам. Нали, не. Но значи и те не търсят, в общия случай, те не търсят експлозивни ръста, те просто търсят да се позиционират където трябва веригата на добавената стойност, че да бъдат незаобиколим фактор. Пример, металите. Китай в момента преработва огромна част от лития, от мета, от никела в света. Тоест, те този пазар на практика го контролират. Нали? Втори пример, който е по-малко известен, освен хората, които се занимават с това, Букук. Китай в момент, в който каза, спираме да приемаме Букук от Европа, изпаднахме в една тънка криза, включително и в България, имаше скандали. Тоест, те толкова се позиционирали в една нищо, толкова стават силен играч, че в един момент са незаобиколен фактор нататък. Нали, хората го дават трети пример, социалните мрежи в момента и в конкретика TikTok, разбира се, нали, което е да. На една китайска компания. Така, в един момент той съответно контролира умовете и мислите на някаква част от младите. Не знам какъв е като процент, просто знаем, доста че... голям е. Да, че не е малък. Да. Изкуственият интелект отново на добрия алгоритъм. Да, да. Целият инженеринг на това нещо и между другото колко дълго това е мислено като концепция, ако някой го погледне, нали, защото между другото тук отново в Америка имаме така наречения lean, това тук говорим за бизнеса, имаме така наречения lean startup модел, т.е. пускаш едно нещо, тестваш го, виждаш дали върви, ако не върви, коригираш го, учиш се, правиш валидирано учене, така наречено. Да. Докато в Китай, не знам, някой направи ли му впечатление, че това нещо го пусна. И всичките оптимизации случват толкова тихо и меко, че никой не ги е забелязал. Тоест, да. Те пускат една версия, която си е, нали, не знам, лабораторно усъвършенствана или как да кажа, усъвършенствана. Голям въпрос е, нали? Не мисля, че някой има отговора и може да го каже, но да. А имат ли технологичен потенциал китайците наистина да... О, да, да, абсолютно. Сега... надминат това, което се случва в Silicon Valley. Сега, в момента, нали... някой ще каже, Китай не може да произвежда най-напредничевите полупроводници, това е така. Ще каже, Китай не може да произвежда технология Х, Y и Z, нали, мога да набележа няколко конкретни полета, където Китай не се справя толкова добре и това е факт. Но, когато Китай си набележи, че иска да бъде стратегически лидер в една област, ситуацията става сложна за останалата част. Пример, 5G. Да, нали, тогава тръгнаха забрани за Huawei, сега, нали, знаеш, забраняват TikTok на устройства на държавни служители. Супер, нали, тая седмица примерно... И не само за държавни служители, мисля, че вече се разраства. Абсолютно се разраства. Забраната. Да, и, нали, в момента примерно тая седмица Европейската комисия излезе с една концепция за икономическата сигурност, която, нали, вече когато става въпрос за технологии и изкуствен интелект, да се изнасят към Китай, нали... да, или обратното да се внасят. Та, технологично Китай не са там, където трябва да бъдат. Но въпросът и това, което аз гледам, е, че напредъка им е страшно ускорен. Siemens, когато влиза 2007 в Китай да произвеждат влакове, Китай го няма на картата. В момента най-големият производител на влакове в света. Айде да не проличам, че ги няма на картата, но просто растежа им е брутален. Да. Нали? Когато тръгва да се говори за 5G, между другото, ако някой върне статии, ще види как се говори, как Ericsson или американската Motorola ще бъдат лидер. Кой е лидер в момента в 5G? Нали? Китайците. И това, което аз виждам, е, че в множество сфери те правят наистина един гигантски скок. Просто защото там бизнес, наука са страшно стиковани. Не казвам, че това е правилният модел. Не казвам, че моделът им на планиране плюс частни инвестиции е най-правилният модел. Просто казвам, че имат ли потенциал директно на въпросите, да, имат голям потенциал и няколко технологични полета го показват. Оттам нататък обаче, това, което според мен би им ограничило потенциала, първо, може би си спомняш гоненията, което имаше срещу китайски технологични гиганти, нали, спомняте си как изчезна за някакъв период Джак Ма, нали, и така нататък. Това е голям риск за тях и че в един момент не се знае дали централната власт няма да прецени, че това не е актив за нея. Така че това е кофти момента, при когато говорим за Китай и технологиите, но позитивите са доста, така че потенциал имат. А Европа и технологиите? Къде сме ние? Ох, сега, значи малко болезнен въпрос е за мен, защото, нали, цялата ми идея, цялата ми работа е фокусирана върху това и България да бъде центъра за технологиите, поне на Балканите. Нали, от една страна виждам как...
ние сме дали на технологичния свят много. Нали? По-рано споменах за Джон Атанасов, пионер в компютърни науки. Асен Йорданов, пионер в авиацията. Нали? Малко хора знаят, примерно, български фармаколог Димитър Пасков, която ключова дейност в неговия препарат Нивалин в борбата с детския паралич, който преди няколко десетки години е страшен проблем в Европа. Нали, той тогава го забелязва, когато дете по погрешка изпива от една чаша, която е имало натопени кокичета, нали, съответно. Така че големи технологични истории. Не казвам, че в момента ги нямаме. И в момента имаме българи, примерно както Златко Минев, който направи пробив в една физична задача, по която се спорили дори Айнщайн и Бор. Нали. Имаме българи на Петко Динев, който оборудва совалката до Луната с камери. Нали. Имаме българите от Dronamics, които правят първата карго-дрон линия. Нали, аз мога да говоря доста за постиженията. Много има наистина, но като цяло, сега, като тенденция, сравнено с това, което се случва в Щатите, в Китай, в Тайван, въобще в страни, които технологично много бързо се развиват. Проблема е, че всъщност генерално два проблема ще набележа. Единия, между другото, е страшно относими за България. Първи проблем, който има, и между другото това предполагам, че и хората са го виждали, едно време питаш детето какво иска да бъде, иска да бъде полицай, космонавт, доктор, в момента какво иска да бъде? Инфлуенсър, тиктокър, стример, така нататък. Нали, по-генералният проблем ще го нарека така. Незаинтересованост сред младите хора. Значи това в България може да се види. Колко процента от младите хора между 18 и 30 гласуват? 15%. Колко процента от младите хора между 18 и 30, които не са много в България, не работят и не учат? 170 хиляди. И знам, че това ще кажете, и в България тази тенденция е екстремна, нали, но между другото същата тенденция има и в Европа, една незаинтересованост. Тук по-конспиративните от зрителите ще кажат, ама нали, тук именно ролята на TikTok, той те вкара в един дигитален свят и ти изпитваш незаинтересованост от нормалния свят. Аз не изпадам в крайности, но между другото има една частичка истина в това. Има, нали? Да, определено. Йонко, да. Следното нещо е интересно. Въпреки това, въпреки тази тенденция, няма ли все пак някакъв прозорец в момента поради много бързото развитие на AI, в който все пак да влезем по някакъв начин и да намерим някакво несправедливо предимство, с което всъщност сега, ето малко футуристично, позитивно. Да. Не е толкова футуристично, между другото, това е въпрос. Възможно ли е такъв прозорец да се отвори за България, в който ние да се промъкнем така и да застанем при големите? Значи аз всеки работен ден се боря само и само да хванем този прозорец на възможността, нали, даже така, в съзнанието си го виждам направо. Значи вярваш, сега, има го. Да, абсолютно. Сега да кажа нещо, понеже първият проблем, който аз виждам, докато Китай, Тайван, Виетнам, те правят една армия от инженери, която работи някакви зверски часове. Ние в Европа не го правим това нещо. Да. Нали? Това е първият проблем, нали, незаинтересоваността, който го флагнах. Но втория проблем, който това е човешкият фактор, всъщност. На... Да. Значи аз сега и като все пак като асоцииран партньор в един фонд за рисков капитал в Alpha Star Ventures, виждам как компаниите, които правят нещо феноменално, които ги интересуват големите пари, те не търсят пари в Европа, те търсят пари в Америка, в Китай. И заради това, нали, Европейската комисия наскоро забеляза, че ние нямаме такива мегафондове, които имат милиарди свободен капитал и които правят така наречените еднорози. Компании с частни компании с оценка над милиард. И сега, нали, Европейски съюз иска да си създаде такива фондове за компании и шампиони и те да се произвеждат в Европа. Сега, да, Европа има страхотни компании като SAP, като Spotify, мога да продължа да изреждам, но да. OpenAI, Google, Baidu, всичко е сравнено, извън да. Европа. Mm-hmm. Всичко, дето ползваме, нали, айде не е всичко, но голяма част от приложението, които ползваме, знаете откъде не са. Не са измеримо, наистина. Да. Не казвам, че битката е загубена, Европа има страшно много потенциал. Има хора, които казват, не си прав. Изобщо ние не трябва да правим технологични гиганти, ние не сме Америка и САЩ, ние трябва да правим клъстери от компании. И в момента, когато примерно в България, в сектора на аерокосмическите технологии имаш Dronamics, имаш Endurosat, сега има един българин, който е направил компания за космическо тестване на лекарства, даваха го по CNN бизнес, между другото. Може да много футуристично това се случва. Така? В момента, в който той пренесе развоен център в България, ти имаш един клъстър от компании, които са аналогични на големите компании в Китай и в Америка. Тоест, бъдещето на Европа не е в огромните технологични гиганти, а в клъстерите. Аз съм склонен да го възприема това виждане. Няма проблем. Но там, където изоставаме наистина е в мащаба, и аз го разбирам, защото когато една технология дойде, примерно, нали,
щатското правителство страшно много ползва ERP системата Oracle. Щатското правителство страшно много ползва услугите за предсказване на Palantir. Даже в основа тази технология намират и Осама Бин Ладен между 2011. Та аз знам, че там, когато примерно на централно ниво се каже това го ползвате, изведнъж това решение на Oracle, примерно, влиза във всичките администрации на 380 милионна държава. Няма нужда да се превежда на друг език, няма нужда да се разправяш с испанско, с френско, с българско, с италианско правителство, директно влиза. Ние този мащаб го нямаме. И аз това съм абсолютно, абсолютно го осъзнавам. Та, по-трудно е на нашите технологични компании, нашите технологични разработки да придобият аналогичния мащаб, нали, откакто са застанали от едната страна, сме от САЩ, от другата от Китай. Но не мисля, че положението ни е загубено и тук, нали, да не завършвам фаталистично. Европа привлича страшно много и американци, и китайци с качеството си на живот. С това, че нямаш система за социален рейтинг, която да се следи, нямаш крайно полицейска държава. Да. И аз, примерно, познавам дори последната година, ай да не казвам коя точно, една от най-големите технологични медии в света, редактор се премести от Америка в Португалия заради качеството на живот там. Нали, така мога да кажа и за човек от Китай, който се мести в България, след 300 зора, между другото, заради качеството на живот тук. Така че тук цялата среда е много хубава и мисля, че това може да ни разгърне потенциала за напред. Може ли да се окаже това всъщност предимство, че ние предлагаме едно качество на живот, имам предвид, като среда с запазена природа, не много населена територия, възможност наистина хора с свободни професии, хора, които работят дистанционно? Зверско предимство е, аз познавам дори човек, който се занимава с промишлен изкуствен интелект, се е преместил, той е британец, от Британия, от Англия. От Англия, така. В Попово, нали, което може нали, хората да им звучи странно. Страшно конкурентно предимство ние. И нали, аз даже си мисля, че ако всички в България трябва да ги пренесем в някоя държава в Африка за един месец, за да разберат какво имаме тук. Защото никой не оценява как ние имаме 200 планини. Никой не оценява как само нашата кухня на Балканите ти правя пълната палитра, както беше казал между другото американец. Нали? Каза в Турция не готвят свинско, вие готвите ягнешко и телешко, нали? Страхотни неща. Просто топ, нали, минералните ни води, нали, минералните ни бани и лечебните ни свойства, така нататък, нали, същия американец след като иде в Павел Баня, нали, усещането, което той ми пресъздаде, невероятно. Ние това не го оценяваме, безспорно. Сега, обаче, тук да кажа и другата страна проблемната. Значи, какво става, когато някой дойде и иска да има, примерно, бизнес модела на Uber в България, нали, Uber забранен, приключи темата. Какво става, когато някои преди години, даже имаха две момчета, ги даваха, искат да занимават с промишлен коноп. Не е това, с което може да се напуши. С промишлен коноп, да, който се използва в строителство, в текстил и така нататък. Нали? Ми то между закона и наредбата има разминаване, не е ясно то бизнес, разрешаваме ли го. Нали? Какво става, да, когато някой, примерно, иска да направи първокласно електронно здравно досие, което да се купи, примерно, от здравната каса? Проблем. Та, какво искам да кажа с този пример? Ние, ако искаме, утре можем да създадем условието за развитие на такива технологии, че да привлечем страшно много хора, обаче ние не го правим. Примерно в моята сфера, в която работя, така наречения P2P lending или peer-to-peer lending, този бизнес, балтийски държави казаха, ние първи ще го регулираме, да, даваме лиценз специално за peer-to-peer lending платформи, целият бизнес отиде там. Съответно, същата аналогия може да ти направя с криптото. Швейцария малта казват, ние първи ще направим регулация на криптоборсите. Криптоборсите отиват там. Докато ние имаме регулация на криптоборсите, криптотърговците, бизнеса вече ти е там. Тоест, при нас ние нямаме прогресивно законодателство, което има за цел да ти привлича инвестиции. Да. Нали? При нас имаме едно регресивно законодателство, което просто, как се случва в един момент, просто Европейски съюз казва, бе, знаете ли, че трябва да регулирате криптовалути, краудфандинг, това. И чак тогава ние последни го внедряваме. А хората, някой ще каже, ама то не е ли плюс, че бизнесът не е регулиран? Не, хората искат да е ясно регулиран, особено когато говорим за хора, които са работили в чужбина. САЩ, Китай, Тайван, без значение. Те искат, когато работят нещо, когато произвеждат нещо, да знаят, че си работят спокойно. Никой няма да инвестира в една държава, дето хората ще кажат, ми то не е ясно, нали, регулирано ли е, не е ли. Така че от една страна цялата природа, всичките условия тук могат да са страшен плюс, но заедно с него трябва да имаме и един друг плюс, който е да сме по-прогресивни спрямо това. Краудфандинга има ли потенциал да развие малките
компании, които в бъдеще да станат големи, да се превърнат в еднорози, може ли? Е, сега за еднорози не знам, но хората да напишат в Google най-добри български компании в Kickstarter. Нали? Аз дори съм съветвал един стартъп, който в Kickstarter набра немалко пари. Най-успешният български проект, мисля, че до ден днешен в Kickstarter е Half Bike, така наречен, който също там си тръгна с целия растеж. Нали? Така че краудфандинг аз много, много харесвам дори като тестване на цялата идея. Групово финансиране. Да, групово финансиране. И аз даже винаги съм казвал за някой стартъп, който има физически продукти, мисля, че пазара му е някъде на запад, задължително Kickstarter или Indiegogo трябва да се пробва. Абсолютно задължително. Нали, знам, че в България има краудфандинг платформи, но още нямаме и този мащаб. Да. А друго интересно е, възможно ли е, тук дори излизаме извън България, да се създаде един хибрид между блокчейн технологията и това, което ни дава като поле за развитие изкуственият интелект. О, да, абсолютно. Аз тук пак ще реферирам към един конкретен случай. И Франкенщайн ли ще бъде? Не мисля, че бъде Франкенщайн, защото аз тук в този подкаст дадох 100 статии, 100 книги и 100 филма, но има една готина статия, какво е общото между краставиците и блокчейна, нещо такова се казваше, където за какво става просто тази статия. Едно момче, което въпреки абсолютно отвратителните условия за земеделците в България, нали, тук може би ще изключа зърнопроизводителите, понеже там е по-особено, да. Но въпреки абсолютно трагичните условия за развиване най-вече на овошки и на зеленчуко производство, той тръгва да си прави оранжерия и съответно, за да гарантира на хората, че всички краставици, всичко си е с происход, като си трябва и доставчиците и препродавачите да могат да се уверят, той ползва блокчейн технологията. Той качва на блок веригата, набрана тогава, пръскана или не пръскана, може би са, не си спомням дали бяха био, да. Нали, третирана по този начин. И всеки препродавач, търговец има достъп до тая информация. Сега, когато говорим за блокчейна и за тия новости, нали, ако ме питаш, отворени ли са очите на българските производители за тях, ами не, нали, на този етап не. Нали, тук аз даже съм спорил с познат, който се занимава с здравословни храни и той казва, да, ама те, примерно, немския ми дистрибутор не знае как да го провери това на блок веригата, така че няма как. Знам, че не е едностранен въпроса. Но пък също време виждам как индустриалния блокчейн и качването на данни на блок веригата може да се ползва в веригата на доставки, както е, нали, професионалния жаргон, по доста начини и може да се експлоатира по доста начини и това може да ти е конкурентно предимство, ако произвеждаш по екологичен начин, ако държиш на произход. Сега, нали, тук другия минус е, че ако трябва да минем на ниво държавна политика, ние нямаме никакъв сериозен брандинг. Ние изнасяме една суровина розово масло, която после френските парфюмери и дестилерии, нали, на практика използват под френски брандове, разбира се. Купуваме си българито, то няма значение, че е български екстрат. Кой е взел масата парите? Масата парите ги е взел той, който ти го е продал, си реч модния бранд. Тук обаче, ако имаше някой с повечко акъл и беше казал, що да направим национален бранд, примерно, той пипера не е добър пример, че ние пипер повече внасяме вече, отколкото произвеждаме, употребяваме български, но да вземем пипера, пример. И ако, както в Русия си знаят, те му викат български перец, съответно в Русия на пипера, независимо, че между другото по този бранд се продава включително и чуж пипер, включително и полски, но това е без значение. Но, ако България държавата каже, събираме 20 производителя на пипер, всичките изнасят под бранда български пипер, някой контролира качеството, реално качеството и кажат, за третирането и за всичко може да видите данни на блок веригата и това застава и държавата зад бранда, може да видите и технологията. Е, тогава според мен това нещо не е от днес за утре, но ако го налагаш 5-10 години, вече става сериозен бранд, имаш едни сериозни земеделци, които си имат като кооператив, който ползва и технологии. Това нещо го пишат сигурно и в New York Times, обаче мисли ли го някой? Съмнявам се. Да, наистина това е много интересен въпрос и също така тази технология може да бъде имплементирана в държавната администрация, в регулиране на правни услуги, в създаване на електронно правителство. Огромни възможности има. Абсолютно. Знам, че хората ще кажат, не трябва да се чака на правителството и прочие, но наистина нямаме толкова прогресивно правителство, като стане въпрос за технологии, за иновации, за стартъп и ние изцяло разчитаме, примерно, без да им правя реклама, но на Българската предприемаческа асоциация BESCO, нали, те са казали, България трябва да има дружество с нулев капитал, трябва да има електронно вписване на акции, трябва да има всички неща, които са стандартни за им предприемач в Америка. И те съответно изготвят предложения за промени в този закон и си ги гонят. Нали? Ние в асоциацията по роботика, така примерно, казахме, Полша много напред в роботиката, когато
компаниите почват да се обучават, показва им си един робот, показва им си какво може да прави, може да палетизира, може да прави това, това, това. И се казва на менеджерите, представете ли си сега какво ще направи вашия бизнес? И те казват, о, да, при мен ще палетизира каси, другия казва, да, при мен ще монтира компоненти. И е така Полша успява да прогресира. И затова сме предложили ваучери за обучение по роботика на компаниите. Така че идеи има доста, иска ми се повече възприемчивост на държавно ниво, както и значи, проекти като електронно правителство, колко години ги бавим вече не знам. Проекти като електронно здравеопазване, електронно правосъдие, даже няма да ги споменавам, че там имам малко по-добър поглед. Така че просто това е което ни дърпа назад според мен. Кои ще бъдат качествата, които всеки трябва да развие, за да бъде конкурентно способен в новия свят? Първото качество, което ще ни направи страшно конкурентоспособни е умението да си задържаме фокуса върху нещо, да работим фокусирано върху нещо. Аз смея да твърда, че в момента нали, голяма част, особено от по-младите колеги, гледам, много често се разсейват. А това е спирачка. Другото умение ще бъде умението за търпение. Нали, и човек последователно да вижда нещата в перспектива, и последователно да следва целите. Това включва, нали, ти може би очакваш да кажа човек да е прогресивен спрямо инструменти, да ползва инструменти като ChatGPT и така нататък. Да, безспорно. Понеже в момента, нали, който и да си, виждаш, че това нещо е тренди. Но ако виждаш нещата в перспектива, да речем, че ти си HR, който е 0-3 набори, сега това лято му е първия стаж. Влизаш в ChatGPT и пишеш, аз съм junior HR, как може да ползвам изкуствения интелект, примерно за да прогресирам. И то ти казва, нали, първо, ползваш такъв тул, който е за тракинг, второ, ползваш такъв тул, който е за подбор на персонал, трето, ползваш такъв инструмент, който е... Това е начина, нали, най-общо казано. И тук, нали, може би много ще изненадам слушателите, но умението да влизаш в дигитален детокс също на трето място, защото нали, с този познат, който давах пример с диджействането, значи най-добрите идеи за миксове и най-добрите идеи му дойдоха точно когато беше на морето в период на дигитален детокс, четеше само биографията на Чърчил. И аз мисля, че страшно много стойност има да през деня работим. Аз ползвам всякакви AI тулове, ползвам ChatGPT, ползвам Excel Formula Bot, понеже вече даже ми дотегна си разчитам формулите в Excel, малко ме разгледаха инструментите и си признавам. Но мисля, че е страшно важно човек да влезе в дигитален детокс и тогава изведнъж почнеш да размишляваш върху някакви идеи, особено между другото, ако четеш, ако спортуваш, отделни части от мозъка ти се активират. Нали. Мозъка има различни части, между другото, нали, по този модел моделират и така наречения силен или общ изкуствен интелект. Нали, пак на модули. Един езиков модул, един модул за решение на същия принцип го формулират. Та мисля, че има страшно много стойност, ако човек може да държи фокус върху нещо, ако човек може да вижда нещата в перспектива, включително да приеме, окей, тоя бизнес, в който съм в момента, може би не е перспективен, но кое друго е перспективно. И все пак, нали, аз мисля, че дори на младите, между другото, в България, във връзка с перспективата им трябва повече витамин О. Нали, какво е витамин О? Витамин оптимизъм. Нали. Стил, не може човек на, аз съм говорил днес един такъв човек на около 20 и няколко години, да казва, ма то нали, няма смисъл да уча, програмирам изкуствения интелект, че върши всичко, нали, ще ни следят и така нататък, ще се дойде безусловния базов доход и влизаме в една антиутопия, нали, влизаме 1984 в Оруел. Така че, според мен, това е определящо. Фокуса, дигиталния детокс, виждането на нещата в перспектива. Мисля, че независимо от сферата, може да си архитект, може да си хидроинженер, може да си адвокат, може да си журналист. Нали, ако можеш да си задържаш фокуса, ако можеш да си прогресим на всичките инструменти, които можеш да ти помогнат, и все пак знаеш как да се откъснеш и как да генерираш нови идеи, и как все пак, защото цялото ни здраве, нали, цялата ни работа зависи от качеството ни на здраве и ти няма как нали, да си в лошо здравословно състояние и да генерираш някакви перфектни идеи, перфектна работа. Ако знаеш тия три неща и ги можеш, според мен ти си страшно конкурентоспособен. Много ти благодаря за този витамин О, с който зарази мен и всички, които са до този момент с нас, щом сте с нас, най-вероятно всичко това, което говорихме до тук е било интересно за мен, беше изключително полезно. Аз самия научих изключително много и затова ти благодаря и ще се радвам да продължим този разговор. Това беше всичко за днес. Ако сте пропуснали да се абонирате за канала, може да го направите сега, така ще имате възможност да следите и следващите епизоди на Limitless. Благодаря ви, довиждане и до нови срещи!